Енергийните вампири са хора, които несъзнателно или умишлено източват твоята енергия. Оставяйки те емоционално и физически изтощен, те могат да бъдат токсични приятели, колеги, роднини или дори партньори, които те манипулират, травматизират или винаги изискват внимание, без да дават нищо в замяна. Как да се справим с енергийните вампири? Първо, разпознай ги. Чувстваш ли се уморен, напрегнат или изтощен след среща с определен човек? Използва ли той тя манипулация, вина или драма, за да привлича вниманието ти? Винаги ли разговорите са за неговите проблеми, без интерес към твоите? Той те постави граници, научи се да казваш не, без да се чувстваш виновен. Определи колко време и колко енергия си готов да отделиш за този човек. Не позволявай на драмата му и ти да те въвлича емоционално. Трети, не се хващай на въдицата. Ако някой търси конфликти, не се въвличай в тях. Запази неутралност. Ако се опитва да те натовари с негативни емоции, откажи да ги приемеш. Четвърти, защити енергийното си поле. Визуализирай енергиен щит около себе си, който блокира негативната енергия. Прекарвай време в природата. Прави медитации и използвай чисти кристали, като черен турмалин или аметист. Пети, ограничи или прекрати контакта. Ако някой е постоянно токсичен и не уважава границите ти, може би е време да се отдалечиш. Понякога най-доброто решение е да избереш себе си и да спреш да храниш този човек с енергията си. А ти познаваш ли такива хора? Сподели в коментарите